Майко, как влезна? Добър ден, търся доктор. Не знам кой търсите. Не Търси съм. доктор. Не съм. Докторе! Докторе! Какво стана от травестит? Ами, боли ме главата. Какво такова, брат? Главата боли. Да. Колегата с бяло куче ви оправи. Той ви поема. Господине, как не ви е срамно? Съжалявам, аз съм нов, не разбирам. Ето тук колегата, той е заместник Не, директор. той е мексиканец, ще ви оправи, ето Той е мексиканец. Последно, кой ще ме погледне? той е. Мексиканеца ще ви оправи. Милате, заповядайте и качете се на магарето да видим какво има. Не, махайте се от мене, Да не сте ме докоснали, господине. Грехота за очите. Защо да е грехота? Абе, влизайте при Мукара, там, при човека. С Добре. косата той ще ви прави. Докторе, Мукаре, давай ти си. Да. вие ще ме оправите. Какъв смисъл? Какво ви има? Ами, главоболи, какво да ви има? Боли? Давай едно харче и... Гърлото не ли те боли? Не, защо? Ми питам. Абе, тия след борята, дали ще се оправят? Минути има. Дали ще излязат? Може ли едно име? Иван Бастунов. Иван Бастунов. Какво Да. правиш? Какво правиш, бе, младеж? Опа, извиняй, доктор, извиняй. Абе, какво правиш, бе, младеж? Извиняй. Абе, внимавай, стига с тези извинения. Това... О, не, Мукаре, не те е срам. Това какво е? Човек. Мале, верно Иван Бастунов то. Бастунчо, готов си? Благодаря ви, докторе. Моля, пак заповядайте. Какво да ви плата? И Докторе, какво да ви плата? Колегата обича да... погледни си фактурата, там ще си платиш. Обича да прави... да Ага. правят... Има друг начин за плащане. Ей, то колега, той се опрасти. Той колега си пада по тези неща. Ей, там, долу! Да, може, да. Долу! Платете си, моля. В туалетната, в туалетната. Чакай. Леле, какво става, бе? Да попитам какво се случи току-що. Да, платете си. Платете Искам да си платите. Иване. С какво? Да. Сега ще разбереш. Аз вече платих фактурата. Не. Чакай, бе. Какво правиш ти, бе? Димитри! Не знах, че си такъв човек. И аз знаех, че такъв. Абе, ти са махни, не? Мръдни се, Димитри, Димитри, мръдни се, моля те. Ама сега тук пред всички влезте вътре в някоя стаечка. То скрънцата ли беше, бе? Абе, стана един гаф, момчета, ама... Не до нас. Значи, момчета, искам да ви кажа, че Давид и аз сме тук най-хубавите бойс бейсболджи, брат. Ако има някой, да дойде да се пробва, бат. Айде, момчета, давайте и двамата. Няма смисъл, Ония брат. водопроводчици нямаха никакъв шанс Да. срещу нас.